Много яко изглежда. Много яко изглежда. Искате си ти да участваш? Е, как да не ми се иска, то виж кой е вълнуващо приключение. Не, искай ти да участваш. Ай да сложа костюм да се разходя аз някъде. За финал сега, уважаеми зрители, ние с Десто Янова ще вземем хляба на друг актьор, Том Круз, и ще се впуснем в Мисия невъзможна. За англоговорящите Mission Impossible. Личните предизвикателства, които нашият редакторски екип ни отправя в годините, доказват, че имаме материал за много серии. 1, 2, 3 и днес ще заработим за поредната. Поредната четвърта. Отчаяно оптимистичният екип вярва, че ние двамата с Десто Янова сме способни да се научим да танцуваме право, хора. Защо ли не знам, не разбирам, защото според мен в архива ни има куп доказателства за провала на всякакви начинания, които включват мене, тебе, музика, ритъм и движение. Особено мене, защото ти си, нали, класи над мене, нива пред мене. Подпушение на движението. Те неща. Да. Добре, за да не им попарваме надеждите на нашия хубав скъп екип, ще дадем всичко от себе си днес. В това екстремно начинание ще ни помогне следващата ни гостенка. Тя завършва образованието си в Германия и Сърбия, но решава да се върне в София и да твори тук. Екатерина Стоянова създава игра, чрез която малки и големи да освоят народните хора. Повече за себе си и за идеята си ще ни разкаже Катя, а с Сашо след това ще се излагаме по телевизията, както само ние умеем, най-вече ти. Благодаря, че го каза. Здравей. Здравейте. Катя, приятно ли, че си на гости. Таратанци. Каква е тая работа сега? Ние можем ли според тебе да се научим да танцуваме право хоро по твоята игра? Но аз съм гледала едно предаване, в което ти даже се опитваш, в смисъл, до тука, да играш балет, така че мисля, че не е много. Той се опитва много неща. Това ще, е, балета, това ще е много по-лесно. Добре. Бяхте наредили тук ни стънки, мисля. Да, много неща сме нареждали. Каква е тази игра? Какъв е този пъзъл ли е? Пъзъл е, да, и с него много лесно се изобразяват стъпките на народни хора. И съответно човек, като следва цветовете, цифрите и стъпките, много лесно се учи как да играе основното движение, защото всяко хоро може да се изтанцува по много различни варианти, но ние сме така включили основно най-бейсик движения, така че да го направим най-елементарно и всеки да може да пробва. Откъде? Преди да ни покажеш как точно се случват нещата, да ни кажеш малко повече за това тебе какво те влече в народните танци, на тебе какво ти дават. Ми аз... Майка ми ме заведе на народни танци, когато бях много малка. И в началото не бях и аз като вас много запалена. По едно време стана така изведнъж. Много се зарибих, понеже с децата от ансамбъла пътувахме. Много така емоционално беше всичко. И всяко едно излизане на сцена просто носи страшен заряд. Съответно пък... се запознах с едни много готини хора преди 3 години, които до тогава изобщо не се познавахме. Имахме за задача в рамките на 3 дни да създадем идея от нулата. И до момента с тези 4 човека сме страхотен екип и заедно работим по идеята. И общо взето всеки дава 100% от себе си. Искате да стигнете, разбира се, до все повече хора, да. Нашите български хора да стигнат до повече. Да, не само и в чужбина, защото е много подходящ за представяне на българския фолклор пред чуженци. Пъзела. Така че нашата цел е да излезем извън България. А искаме освен това да включим и други танци в пъзела, така че да го направим още по... обхватен, по-интересен. Сега, например, получихме предложение от хип-хоп група. Казаха, че аз хип-хоп никога не съм танцувала, нямам идея въобще как се прави тази работа. Да там, да. Казаха, че е много подходящо, защото в хип-хопа началото има няколко, не знам там, основни стъпки, които са по земя и се включват и ръце. И според тях ще бъде много подходящо да се включат в пъзела, като да. Добре, Катя, да. Ти си завършила в Германия и в Сърбия, така ли? Ами, не, в Германия бях само на един семестър направих по програма Еразъм, иначе съм учила тук в България, а в Белград пък направих една програма по менеджмент в културата, много ми я препоръчаха и аз тогава, защото бакалавъра ми е международни икономически отношения, пък същевременно цял живот с танците и с изкуство се занимавам и някакси трябваше да намеря златната среда. И затова реших да отида да запиша тази програма по менеджмент в културата, да видим как може да се съчетаят нещата. Да.
И в крайна сметка в момента точно това правиш. Да. Опитваш се да работиш и да живееш съчетанието между двете. Не. Дай да използваме тук не много голямото пространство, което имаме. Така го каза. За да... Дай вика да използваме. Да се опитаме да го използваме. Ще се мъчим ли сега много? Да ни построи Катя пъзъл. И ние да... Даже заедно ще го построим. Добре. Кате, моля ти, ние слушаме и изпълняваме. Да бъде. Ето тук. Така. Добре, вижте сега. Значи това в книжката вътре. На страница 10 отваряме направо хоро. Да. Сега. Отваряме направо хоро. Да. Аз съм подготвила само стъпките и цифрите, които ни трябват, за да може да е максимално лесно. Разгъваме си подложката. Не вземате. Извинявайте, аз почнах. Да, разгъваме си подложката. Така. Мисля, че така ще е по-удачно. По-навътре малко. Още на така, аз ще помогна. И сега? Не иска да ти помагам, но ще помогна. Добре. Ето. Така, сега. Ние си гледаме теоретичното. Гледаме, десния крак винаги стъпва на оранжевите стъпки, а пък левия на зелените. И сега, слагаме си началните стъпки. И аз имам тук да видя точно къде. Най-срамното в цялата работа, знаеш ли какво? Аз, както може би съм ти изпълнявала, преди години ходех на частни уроци по народни танци в името на сватбата на една моя приятелка, така че това съм го учила, усвоила и значи, заличила. Играем с хитрости тук. Не, не играем с хитрости, защото съм точно там, където бях преди да отида на въпросите уроци. Добре. Ето така. Може ли, колегите ни молят една идея по-бързо? Защото ще ни свърши времето, не за друго. Ма, извинявай, обаче ти се опитваш умишлено да ни объркаш. В книжката нещата се движат от ляво надясно, а ти ги строиш от дясно наляво. Ма няма значение. Ясно, но за хора на нашото ниво това е страшно предизвикателство. Добре, да. Ето, вижте сега. Даже няма да ви слагам цифрите, защото вие се имате в книжката. Само, ето тук слагаме... Тате, моля ти. Добре, вижте сега колко е лесно. Да. Няма нищо сложно. Стъпваме на нулите и започваме. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Аз малко се сгубих. А не се ли правеше по няколко стъпки? Чай сега, почваме така, нали? Да. Цак, цак. На оранжевото песашо. Нали си по-скътиш? Чакай бе, цак. Сега какво стъпва тук? Да. Ритъм? Да, и после на зеленото. Ритъм? Да. Оп. Аре сега, малко по-така. Оп, оп, оп. А, сега пък трябва да слушаме и ритъма, разбираш, те са нахални. Браво, ето, виж как се справяте супер. Браво, това е много яко. Трябва да ти кажа, че целият български народ има всички основания да ни се подиграва от тук до края на света. Не, това е превъзходно, дай си нещо. Дай сега, да реално по клани Катя за ръка и дай да се опита. Ела, ела, не, дай ти. Дай в началото. Стави го да той мъж някой. Той мъж, ама дали може? Мъж. Чакай сега. А така, дави. Раз, два, три, четири, пет. Шест. Сам, три, четири. Ама това не е валс. А ритъма? Раз, казаха нещо за ритъма. Три, четири, пет, шест. Раз, два, три, четири, пет, шест. Дай малко по-бързо, бе. Ра, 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 ра,